Протести на фермери в Европа. Земеделски стопани блокираха граничен пункт между Полша и Германия. В Брюксел пък полицията използва водно оръдие. Демонстрантите настояват за мерки срещу ниските цени в магазините и според тях нелоялната конкуренция от чужбина, включително от Украина. В отговор на продължаващите вече седмици протести, министрите на земеделието от Евросъюза се събраха вчера в Брюксел, за да обсъдят кризата. По тази тема решихме да поканим в нашия ефир колегата Момчил Инджов, журналист, кореспондент на клуб Зет от Брюксел. Здравей, Момче, радвам се да те видя отново в нашия ефир. Позволявам си, пак казвам на нашите зрители, да си говорим на ти. Добро утро. Чудесна ни е връзката. Какво ще се случва от тук нататък? Изобщо каква е равносметката от тази среща? Вероятно ще има и продължителни разговори по темата. Какъв е изхода според теб, чисто журналистически наблюдавайки процес? Изходът е продължителни разговори по темата. Вчера фермери бяха поканени в съвета на Европейския съюз, представители на различните асоциации, които бяха дошли от няколко държави. Те бяха изслушани. Какво толкова си говорили, не знаем за сега. Но вижте сега, Европейския съюз е една демократична институция и той е в състояние да се самокоригира. Знаете за какво става дума? Това не е място, където един човек може да реши, нали, нито в Урсула фон дер Лайен е цялата власт, нито в Шарл Мишел, нито пък в един профсъюз може да бъде, така че ще се търсят преговори и всеки ще направи някакви отстъпки. Ако трябва да разкажем и да визуализираме как изглеждат нещата за нашите зрители по най-простичкия начин, какво искат земеделците в Европа и какво дава Европа? Смятам, че Европа дава доста пари на земеделците. Все пак една доста голяма част от бюджета на Европейския съюз е предназначен за общата селскостопанска политика. Това срещу което негодувах фермерите. Аз вчера имах така възможността да разговарям с техни представители, понеже се бях запътил към съвета, но така и не можах да стигна, защото междувременно блокирах абсолютно всички подстъпи. Но пък имах възможността да разговарям. Протестира се срещу евтиния внос, не само от Украина. Не само Украина е темата, да не си помисли някой, че е това. Например, говорих с фермери от южните части на Испания и на Франция. За тях проблемът е, например, Марокко, че се внася от Марокко евтина продукция и то не само зърнени култури, но и плодове. Също така от Турция се внасят евтини продукти и от Меркосур. Меркосур, това е една от най-големите икономически организации в света. Това е общия пазар на Южна Америка. Достатъчно е да споменем, че в него влизат двете най-големи държави, двете най-големи икономики от Южна Америка, Аржентина и Бразилия, плюс Уругвай и Парагвай и още други страни са асоциирани. Обаче същевременно вече има някои искания, които лично на мене не ми допадат много. Например? Това не значи, разбира се, че съм прав, че съм 100% прав, ами например да се излезе от споразуменията за свободна търговия. Знаете, че все още не може да се сключи споразумението между Европейския съюз и Меркосур. И те настояват да не бъде сключвано. Настояват да се излезе от други, които не ги уточняват, но все пак споразуменията за свободна търговия са нещо твърде добро. Другото, което казват, е, че, например, Марокко, страни като Марокко, като Турция, като Меркосур, те трябва да претърпят някакво развитие. И когато Европейският съюз им помага, защото Европейският съюз оказва помощ на Марокко по някакъв начин, това е държава непосредствено граничната с Европейския съюз, тя даже дори има сухопътна граница с него, ако не знаете, т.е. сигурно го знаете, трябва да се мисли и за своите фермери. Те в това обвиняват. Това от една страна. Обаче от друга страна, това, което на мене ми направи вчера впечатление, че докато вървях по улиците, които бяха блокирани от трактори, видях и не една и две доста скъпи луксозни коли. Те пак бяха на фермери, те не бяха на обикновени граждани. Например, някои от тях теглеха такива... такива ремаркета, в които се превозват животни. Знаете тези ремаркета.
Това също направи впечатление, поне на мен. И вярвам, че не само на мен. Да, така че въпросът е си има две страни. Вие знаете, че Европейската комисия направи вече някои отстъпки пред фермерите. Ще трябва да направи още, но вероятно и те ще трябва да загърбят някои искания. Каква е според теб пресечната точка, до която може да се стигне, за да преустановят всички тези протестни действия и да не обявяваме и ние в новините, че в Брюксел е използвано водно оръдие срещу протестиращите? Не, това водното оръдие е съвсем друго нещо. Сега, когато се запалят гуми, когато се блокират по такъв начин улици и вече се стигне до вандализъм, защото запалването на гуми, аз не знам как по друг начин да го нарека, защото това носи опасност и от пожар включително, и непрекъснато се някакви гърмежи нещо хвърляха. Ами извинете, абсолютно в цял свят полицията ще използва такова нещо, такива водни струи, както например на Запад някой път се използва срещу футболни запалянкоти. Вероятно, момче, не изразявам мнение какво е използвано, по-скоро да не отразяваме такива ескалиращи ситуации. Това имах протести, предвид. Да. Ами сега, например, лично за мене изходът е, че нали, Европейската комисия тръгна в една добра посока, когато реши да бъдат освободени фермерите за тази година от правилото за обвързаност с условия по отношение на земята, оставена под угър. Какво означава това? Фермерите, които отглеждат обогатяващи почвата с азот култури, като например леща, грах, боб, да, и така наречените междинни култури без продукти за защитна защита върху 4% от обработваемата им земя, няма да бъдат задължени да държат земя под угър или непродуктивни елементи върху тези 4%. Това е едно от изискванията на общата селскостопанска политика. Беше предвидена дерогация за тази година. Това беше прието не отдавна. Това решение беше взето на 13 февруари, т.е. преди две седмици, и се прилага с задна дата, считано от 1 януари. Според мен тази дерогация ще бъде продължена. А ако направи една по-смела прогноза, може изобщо да отпадне това изискване. А от своя страна фермерите, може би, вероятно ще трябва да се откажат от искането за споразумението за свободна търговия, защото в крайна сметка това е и в тяхна полза. Това улеснява, защото освен че внасяме, ще можем и да изнасяме. Да. Като разбирате, малко има и тези логика. Споразумения по някакъв начин бъдат преработени. Може би малко ще трябва да бъдат пипнати от тук, от там. Добре. Така че това са нещата, тоест, където има, според има мен ще постигнат. Има възможни стъпки от двете страни да направят компромиси и да се стигна до някаква пресечна точка. Разбира се, както казахме в началото, с теб това са продължаващи разговори и не можем със сигурност да кажем нещо конкретно тази сутрин в този час. Сега, да. Искам още една тема да обсъдим с теб, защото я гледаме, как да кажа, ведро и позитивно с оглед на всеобщото мнение в България и липсата на интереси по посока европейски избори, за това дали имаме достатъчно самочувствие, че гласа на България се чул в Европейския съюз. В крайна сметка, вчера дойде информацията, че трима български евродепутати са сред най-влиятелните политици в Европейския парламент. В класацията са посочени. Всъщност това идва от индексът на влияние на евродепутатите за 24-та година. Оттам идват данните. В класацията са посочени Петър Витанов от парламентарната група Социалисти и демократи, който е в топ 20 в сектор транспорт, топ 20 енергетика, топ 20 дигитализация и топ 20 миграция. Йохан Кючук от Обнови Европа е в топ 20 външна политика. Андрей Новаков от Европейската народна партия е в топ 20 бюджет. Сега, кажи ми, толкова ли позитивно да гледаме на тази класация? На практика, какво е нейното отразяване от гледна точка на работата на евродепутатите и какви са тези данни, които ни дава този индекс? Данните са просто от едно проучване и се наблюдава активността на евродепутатите. Ами аз лично бих се радвал да видя по-напред някои от нашите евродепутати, тъй като в десятката, в водещата десятка има румънски евродепутат Драгош Тодораке. Сега, от друга страна пък хора, тримата, които аз добре познавам, и Петър Витанов, и Йохан Кючук, и Андрей Новаков, се занимават с теми, които са близки на хората.
като транспорт, като шофьорски книжки, като бюджет. На времето, когато се приемаше пакета мобилност, да, шофьорите на камиони, Андрей Новаков беше сред най-активните защитници на българските превозвачи. Илхан Кючук е докладчик на Европейския парламент за Република Северна Македония и един от най-големите радетели за нейното по-скорошно присъединяване към Европейския съюз. Въпреки проблемите, които има с нас и някои противоречия, знаете, по отношение на българите там. Но важното е, че Северна Македония трябва да бъде приета част по-скоро, защото в противен случай знаете какво става. Неутралитет, такова нещо днеска няма. Това от една страна. От друга страна, забелязвате, че в проучването е изтъкнато, че те са доста, на българските евродепутати е доста слаба активността по теми като екологията. И наистина това е една тема, която е слабо застъпена в България. Въобще не само въобще в обществото. То не е толкова, не се интересува толкова от екология. Даже аз лично колко пъти съм слушал, те хората няма какво да ядат за екология. За екология трябва да мислят. Да ви кажа, за голямо съжаление и това го има, защото масово обедняха хората по различни причини. България по различни причини е най-бедната страна в Европейския съюз и с най-ниски доходи. Другото нещо, което също прави, което на мене ми прави впечатление, че по отношение на войната в Украйна, активността на нашите депутати не е кой знае колко голяма, например в сравнение с румънците. Макар че аз ще откроя двама български евродепутати, които много активно се изказват по темата. Това са Андрей Ковачев и Александър Йорданов. Пък същевременно от евродепутатите социалисти, от групата на социалистите, те са петима, никога не гласуват резолюции срещу Русия и в подкрепа на Украйна. Никога до сега не са подкрепили, което е много любопитно, тъй като пък те подкрепят резолюции срещу Беларус. Аз лично не мога да направя разликата между двата режима на Путин и Лукашенко. Да, разбира се, този на Путин е по-могъщ и по-страшен. Лукашенко не може да нахлуе в Украина, докато Путин може. В контекста на задаващите се европейски избори, какво очакваш да се случи? Каква е твоята прогноза? 2024 година ще бъде доста динамична от към избори. Един път европейски, втори път изборите в Съединените американски щати. А в България също виждаш как се лакатушим от ротация към евентуални предсрочни парламентарни избори. Вълнуват ли се хората от европейския вот? И всъщност, как, ако ти се наложи да обясниш на един българин защо са важни тези европейски избори, как би го направил? Какво би им казал? Европейските избори са важни, защото в крайна сметка от ресорните комисии на Европейския парламент започват да се куват европейските закони, т.е. регламенти, директиви и така нататък. Всичко започва от обсъждане в ресорните комисии, след което вече преминава към Европейския парламент. Оттам преминава към триалог с съвета, т.е. страните членки и с Европейската комисия. И в крайна сметка съветът взема решението. Това не е измислен, нали? Т.е. има горе-долу подобно. Функциите му в голяма степен са на българския парламент. То не е измислено и така просто да вкараш 700 човека, ей така да седят да не правят нищо. Значи очевидно има нужда, щом има Европейски съюз и той е достигнал до такава степен на своето съществуване и развитие. Разбира се, че е необходим и Европейски парламент. Какво очаквам? Аз лично очаквам да не се сбъднат толкова песимистичните прогнози за България. Знаете, че наскоро беше огласено едно проучване, според което Възраждане ще има трима евродепутати. Мисля, че няма да са повече от двама. Особено последното развитие на нещата показва, че хората вече някакси не се прекласват толкова по Възраждане. Най-доброто, което очаквам да се случи за България, да има едно, да запазим силното проевропейско присъствие. Това е с партиите Продължаваме промяната и Демократична България, които почти тази коалиция със сигурност ще влезе в Европейския парламент. Знаете, че има идея дори проучва се вариант дали после тази формация да се разпадне на две и едната да отиде в
в Европейска народна партия, Демократична България, където и сега единствения представител, а другата да отиде в либералната група или пък заедно да отидат в едната група, което ще е по-вероятно либералната. За мен това няма значение. Въпросът е, че ще вкараме една проевропейска коалиция в Европейския парламент. Още една. Това е от изключителна важност. Благодаря ти много за това, че отдели от времето си и се включи в ефира на твоя ден. До нови срещи. Следим всички процеси в европейски контекст, имам предвид, и на тази карта, защото в крайна сметка България е част от Европейския съюз. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и ще погледнем към една тема, която няма да разискваме за първи път. Нещо, за което сме говорили и в предишни предавания. Единна минимална заплата за Европейския съюз. Разговор с работодатели и синдикати за прочита на конкретна европейска директива, която в някакъв момент трябва да бъде транспонирана в националното ни законодателство. На къде сме тръгнали и какво ни очаква? Всичко това предстои след малко като разговор.